Не всеки може да смени плочка. Привидно трудно, но на практика с няколко важни съвета вече е лесно. С нужните инструменти и внимание премахваме спуканата плочка, без да засегнем околните. Уверете се, че фугата е напълно срязана преди отстраняването на счупената плочка, за да предпазите съседните от спукване. Почистете основата от прах и остатъци. Грундирайте повърхността за по-добро сцепление. Изрежете новата плочка точно по размер. Нанесете лепило равномерно. Поставете внимателно и нивелирайте. Уверете се, че фугата е с размера на останалите фуги. Използвайте подходящото лепило според размера на плочката. В случая при плочка 60/120 използваме флексово лепило C2 TES 1. Ако не сте сигурни какво лепило да ползвате, консултирайте се с продавач-консултантите в Практикер. След изсъхване, фугирайте с подходяща смес и избършете. Готово! Здрава нова плочка на мястото на старата. С правилните продукти и точни стъпки, ремонтът е лесен. И вече сте майстор на подовите плочки. Практикер. Винаги има решение.